Според вас, коя е най-голямата вина на правителството пред народом? Че раздели народа. Раздели. Ей тия. Направиха контрапротестите, за да разделят народа. А вие как ги оценяте контрапротестите? Отрицателно, разбира се. Там са хора, които не знаят за какво са. Ние знаем. А нужни ли са по-радикални мерки за свалянето на правителството? Мисля, че от това по-радикално къде? Какво е това? Какво е това? Но те са глухи и слепи и не виждат. Не искат, не че не виждат. Вас колко време още ще продължи всичкото това? Не знам, но колкото по-скоро, толкова по-добре. Благодаря ви много.